Това пак аз съм Гънгстар и сега пак ще направим нещо подобно, но няма да влизаме в този сервер, който са селяни на скелета, там селото. И между другото канала се казва Гънгстар с лято 14-17, абсолютно всичко с лято. Влезте и се абонирайте. И така почнахме. Добре. Това между другото не трябваше да го правя. Very well. Мале мразя ги те. Чес. Това пък ще направи по диаманта. Направо супер. Още 3. Направо се заплетох тук. Ха-ха, sorry. Сериозно. I'm sorry. This is наистина. Това наистина е много смешно как ми се подиграват. Но ще напиша в коментарите на тези сервери, които се теглят. Няма смисъл. Торта. Това не мога да го щупя. Грабя. За какво ми грабя? Още 2. Дошъл съм с отбора пи. Чудя се какво да правя, като не мога да открия нещо, което търся. Тук минахме естествено и сега какво става? Там минахме. Става тук. Този път. Този. И както обикновено този чест. Този също. Естествено, че така ще го голят. Може да е от тук. Как почваме? Аз се случвам така, защото е безсмислено. Това вече много ме изнерви. Да, тук минавах. I'm sorry. Между другото... Какво? Най-после. Аз за малко ще изляза на чист въздух. Пак ще говоря с вас. Така. Готови сме. Още лабиринт. Как ли пък не? И пак гравел. Извинете. Това пък захъпва. Между другото, този сервер сега може да го изтрие да се спра клипа. Ще почнем с някой по-хубав. Да.
Здравейте, пак съм тук и този път мисля, че сме в по-хубав сервер. Да, че си по нещата, много са готини. Опа, това ще го преместим. Так. Този път само това и само тези. Така. Чудя се какво е това. Чудя се какво е. Изобщо е това. Между другото, ето едно легло, което ще ни потрябва. Сервера мисля, че вече той е тъп. Къде ще намерим, че свясно нещо е свясно? Пак ще се върна и този път ще се опитам сервера да е по-хубав. Да. Здравейте отново с сервера. Дано този път да е хубав. Дано този път да е хубав. Започва добре. Стак диаманче. Малко подкупващо. Готино. Найс. Толкова заврън тук и накрая нещо. Между другото, не е нищо. Тази къща, когато бях малък и въобще Майнкрафт въобще не се бях запознал с нея. Тоест гледах клипчета, се опитах да го направя това нещо, защото един бат го беше направил. Сигурно сега това е неговия сервер, много беше готино. Пробвах да го направя, но и накрая не стана. Мале, няма ли да се намери свестен сервер за Бога? Извинете, това ще махнем до здравейте. И ако този път сервера не стане, клипът свършва. Да, този сервер съм доиграл. Перфектно. Хайде. Сервер сегашни сервери са много топ. Не на този път го спирам. Отивам в едно приложение и идвам с хубав сервер. Хайде, ето го. И Кормакик. Дано да е хубав. Този сервер съм го играл, мисля, че е год. Вече са го подобрили, между другото. Гледам Мордекай Регби, между другото, което е тъпо. Но все пак, на колко години съм, няма да кажа, защото това вече е лична информация. Джамповете не съм добър, но тук нещо ми става. Днеска просто е добре. Няма проблем, просто какво? Какъв ти е неприятен? Ето, за пръв път успях. Сега, така. Супер. Не, фил.
мускула, толкова пари. Голям тъпчо съм. Но нали това искаше? Какъв е проблем? Да нямаш лош дъх или нещо подобно? Праси! Наистина? Сериозно, това за мен е твърде трудно. Принципно сега е лесно. Не знам защо. Але как ще да падна. Вътре какво има? Долу е готино. Долу е гот. Не, поне така изглежда, че е гот. Значи не искаш да я използваш? Не, излизам ми. Как работи? Не знам, не съм я използвал. Не, супер. Сега идвам. Хайде. Лене, много странно. Да, ето ме имен. О, между другото това беше готино. Thank you for playing. Do you just... Е, това вече е тъп. Трябва ти диаманти, а пък няма за какво да ги използваш. Дом. Това ми беше важно и това мисля, че ще свърши. Съсловни залуби. Довиждане.